Go hey little mama, I could transform ya. No, I can't dance, but не мисли да не си. Здравей, Митко, ти си участвал в една уникална продукция, която е не само море от любов, а и море от безброй пожелания от всички салса ритмовци. Светрожден ден, Митко! Най-добрият баскетболист и танцор. Страхотен преподавател. Вдъхновяващ, енергичен. Сурав и много курав. Много-много усмихнат. Се същият ти следва. Абе, готина ще приспапам. Едва ги въздържат. Да питам, снимаш ли? Да. Честит рожден ден, Митко. Пожелавам ти всичко най-готино, само луди работи. Аз искам само да ти кажа, че живота е чорба. И че всички са стопили мръсните как крака вратаря. Обърках се. Да, да, не мога. Давайте се така да бъдеш луд, танцуваш, щастлив, усмихнат. Пожелавам ти много здраве. Танци, щастие и забавление. Еми так, какво ти кажа, брат, но знаеш, големите сме най-яките купали. Дълго време да се радваме заедно и всичко най-дълго пари. Митко, Фелис, комплеанилс. Пожелавам ти много успехи, много да си обичам, много да обичаш. И още 4 пъти по-дълго да живееш. Ти си труден ден, Митак. Много успехи и късмет, и още много танци. И много танци. Страшно много танци, да се забавляваш от все сърце. Темите. Che si scaldano in pista. Di più. Duro. Duro. Yeah. Le metto per cima che tu vale la giale. Dale. Cera da Vitak. Желая ти много щастие, много късмет. Много яка партията, много здраве, защото всичко друго много си окупиш. И да си го откраднеш. Любите чу, гилтерен, май хат, първо профори, брада. Желавам ти много здраве, много щури пътешествия и да се забавляваме заедно, освен залата и на леда. Желавам на теб и един ден цяла София да танцувам в Сахса и да продължаваш след така да ни радваш и да ни обичаш, защото ние много те обичаме. Да си жив и здрав, много щастлив. Толкова да ни радваш като треньор и да си изкарваме много готини пътки заедно. Митко, пожелаваме ти да си много щастлив, се толкова лъчезарен, готин и заобиколен, винаги и само от хора, които адски много те обичат. И се така добро да се оста. Но здраве! Непрестанни партията, много гости в мен. Чакай да се върваме! Това е голяма работа, колкото две малки. Много по-две на малки, все знаят от кое. И много мазане с торта. Всяко начинание да ти носи много радост и удовлетворение и много як фестивали. Искам да ти кажа, че си имат много голямо вдъхновение и не си най-готният ребенък. Ръката, къде небо ни е маре, Доамне милюеще. Укуту, ръката, пуши така те си вине. Укуту, ръката, пуши, хай вина не да мине. Ден, брате, да си жив и здрав, много голям да пораснеш, ще един много да те слуша. Много успехи ти пожелавам. Пожелавам ти това, което сте започнали, да го доведете до едно страхотно нещо, да стане най-голяма клуба в България и само така да сте супер причудени. Много щастлив,
и много успешен, и много танцов, и много кръшен. Все толкова много да се обичате с Теди. Лятото чакаме сватба. Аз ви пожелавам лъче след сватба. Не си имаш все така една сгодна женица на себе си. Си трябва, нали знаеш, да ни стягат малко. Много ученици. И много ученици имаш. Много творчески успехи. Успехи с нас. Да. Не само с Захари да ходиш по света. Честит. Рожден. Ден. Много. Салса ритмо. Да продоляваш всяка трудност с лекотата, с която танцуваш салса. Благодаря, че успява да сподиш таланта с мен и сега съм една малко чистота от теб в себе си. Не само моите пожелания, да скачеш пак като Куин Скарфа, защото не му пас не викаме нервия с това малко. Да видиш някой да реша, да цъкаме в ръкава заедно, да танцуваме на една сцена, да си извъркне салса, да ви са Фернандата да вкъщи, набава да ме караш в твоя шека. И като цяло във всичко да си, както винаги, флаят. Никаква конспирация не можем да направим заради тебе. Само се чуя как да ти изкарам от залата, да могат хората да се записват, а ти не, да не стоиш в залата. Пожелавам ти да си много здрав, да си много щастлив, още много хубави моменти да имаме заедно в школата, много да пътуваш по света, заедно с мене и това е общо взето. Честит рожден ден, Артика! Честит рожден ден, Мирка! Здрасти, ео! Честит рожден ден, Мико! Честит рожден ден, Мико! Честит рожден ден, Мико! Честит рожден ден! Честит рожден ден, Мико! Целувки! Много целувки! От мен е това. Това е. Ей, че кран си бързо някой не маха, така че трябва да свърши клипчето. Не. Да, но не. Много балсам за посада и баща година. Свещички, бричета, там фалва. Красива, ахте бе! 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 Ах